Здравейте, аз съм Славчо Тошев, а вие отново сте с предаването Интересно. Тъй като мерките за социална дистанция все още са в сила, затова в този брой на предаването няма да имам събеседник, няма да ви срещна с популярно лице, няма да успея да ви заведа на светско парти. Аз ще коментирам темата, която винаги е вълнувала човечеството, а именно тази за любовта. Среща ли се в последно време истинската любов? Това, което мисля аз, че любовта, за която четем в книгите, любовта, която виждаме в филмите и ни кара да се просълзим, любовта на бабите и дядовците ни, както и на родителите ни, която беше истинска, която наистина вдъхновяваше, все по-рядко се среща в наше време. Но, въпреки всичко, все още има хора, които я преживяват, които и се радват. Мога да кажа, че са щастливи и влюбени тинейджерите, които са на ранна детска възраст и които все още нямат чак толкова много изисквания към партньора до тях. Достатъчно им е само да им харесва на външен вид и да си допадат характерите им. Но след една определена възраст, като една жена и един мъж мине 25-30 години, започва малко или много да иска много повече от партньора до себе си. За да се обвърже една такава жена, която и да изглежда добре, която да е над 25-30 години, наистина за нея този мъж трябва да е една сделка. Колкото и жалко да звучи, красивите жени в наше време търсят социален статус, търсят финанси, търсят лъскава кола и хубави оферти, за да бъдат щастливи, за да бъдат обвързани и за да дават какво тялото си и по един или друг начин лъжливата си любов, като му казват, че го обичат. А повече от тези мъже, които дават на красивите жени точно това, те са възрастни, те са дебели, те са семейни и вкъщи ги чака жена им и децата им. Но жените не ги бърка това. Те искат просто да получат статуса на живот, за който мечтаят. Да имат достатъчно финанси, да са на местата, които харесват, като заведения, дискотеки, като екзотични почивки, като спа дестинации в България. Това блазни повечето от красивите жени. И изобщо не ги интересува на каква цена ще получа всичко това. Затова все по-грозни двойки виждам. Но пък има и някакъв светъл лъч. Виждам и красиви двойки, на които наистина бих искал да поддържавам. Това са двойката между Енджи Касабие и нейния мъж Раби Хелзейн, който е мистър Ливан. Двамата са на една добра възраст, обичат се, харесват се, правят абсолютно всички неща заедно. Наскоро им се роди и дете. Другата двойка, която бих отличил в България, това е между волейболния ни национал Ники Пенчев и водещата на националната лотария Рая Пакова. Адски готини един до друг. И наистина пример за подражание. Но стига съм коментирал аз. Нека да чуем какво мислят хората. Среща ли се в последно време истинската любов? Среща ли се в последно време истинската любов? Ами смятам, че се среща. Не бих казала често, но смятам, че съществува. Аз не съм я срещнала все още. Мисля, че все по-трудно, но като цяло би трябвало хората да бъдат вярващи в това отношение, за да имат наистина шанс да я срещнат. Аз лично я срещнах и в момента играе джитбол. Може да обърнем камерата да го видите. Голям красавец. За него ще се омъжа. Да, среща се.
Аз моята срещнах, даже имам 3 деца от нея. О, не, в днешно време е много трудно, има само бълъци. Много трудно. Много трудно за истинската любов. Ако бях и срещан, щеше да тук до мен сега. Ами, не се среща често, пък и аз не искам все още да я срещам. Следващото нещо, което ще засегна е какъв трябва да бъде човека до вас, за да бъде предпочитан и харесван. Повечето мъже смело могат да твърдят, че ги интересува на първо място външността на една жена и на второ място сексуалната й потребност. Това какво значи? Просто за мъжа е достатъчно жената да изглежда добре, да е предизвикателна и да направи с тялото си това, което е в мъжката психика. На повечето мъже това им е достатъчно. А пък оттам нататък, ако даденото момиче прояви интелект, ако е възпитана, ако е от добро семейство, ако наистина има добро образование и се държи добре с момчето, той запазва за себе си във времето, което е нормално. Наистина, ние хората се нуждаем от отношение и просто да харесваме истински един човек. Жените, колкото и да не ми се иска, имат все по-големи претенции за мъжа срещу тях. По-красивите жени, почти никой не е достоен за тях. Трябва да си нещо между Супермен и Господ, за да те харесат и да искат да имат връзка с теб. Иначе, постоянно трябва да отговаряш на изисквания, да си достатъчно богат, да ги водиш на различни места, да им купуваш подаръци, да ги изненадваш и в същото време какво получаваш на среща? Едно тяло, което в един момент вече омръзва, тъй като за да продължи нещо във времето, хората трябва да си предлагат много повече неща от секса. И затова, колкото и грозно да звучи, връзките в последно време се превръщат в сделки, взаимно изгодни един на друг. Точно за това и не продължават твърде много време. Но това са лично моите размишления. Нека да чуем и хората, които застанаха пред обектива на предаването Интересно, какво мислят по въпроса. Какъв трябва да е мъжа, каква трябва да е жената, за да бъдат харесвани от отсрещния пол? Какво искате да притежава човека срещу вас, за да го хареса? Лоялност със сигурност, честност и добър характер. На първо място човешка доброта. Със сигурност смятам, че човека, който аз бих харесала, би трябвало да бъде интелигентен, лоялен и да се разбираме добре. Вау, колко сладко! Чувство за хумор и да е някой готино спортище, може някой татуище. Искам и аз! Ами да е искрен към мен и да не ходи по барове с малки пичета. Да е сексуална пантера. Да е истинска тигрица в леглото. Ми да е мускулест, да е забавен и да е интелигентен. Да преминем нататък. Къде може да срещнем стойностен и готин човек? Повечето връзки и запознанства в последно време, за съжаление, стават онлайн, в интернет, в социалните мрежи. Там се запознават, там започват да си общуват и нещата, ако в един момент се развият, хората излизат, запознават се и става нещо малко по-солидно между тях. Другото място, на което хората са малко по-открити, това са нощните заведения, където под въздействието на алкохола се отпускат повечето хора и могат да отидат при даден човек и да заявят чувствата си, да го поканят на разходка, вечеря или на нещата, които биха поблазнили от срещния.
Мисля, че един добър вариант е да срещне стойностен и готин човек в работна обстановка. Когато има на едно място скупщина от офиси, от банки и от подобни учреждения, там наистина мога да кажа, че работят стойностни хора с образование, които по един или друг начин могат да са от полза в живота ви, в които може да се влюбите и да получите много повече от едно тяло. Защото голяма част от хората и посетителите на заведението, защото голяма част от хората, които посещават нощните заведения, те смело мога да кажа, че много трудно може да направите нещо по-сериозно с тях, като връзка, като брак и нещата, за които си говорим. Но, въпреки всичко, мисля, че и на тези места може да се срещнат, макар и рядко, стойностни и хубави хора. Това, което съм видял аз, че на празниците, като 8 март, като Нова година и всички останали, могат да излезнат точно тези жени, за които говоря, които наистина могат да ви дадат много повече от една външност, могат да ви дадат държание, могат да ви дарят с любов, та дори и с деца. А пък в останалите дни, голяма част от аудиторията в нощните заведения е най-съща. Едни и същи хора ходят на едни и същи места и те вече са си умръзнали до болка. Голяма част от хората обичат да голяма част от тези хора, които обитават нощните заведения всеки ден, живота им е един същ. Безработни стават в късния следобяд. Цигара, кафе, енергийна напитка, след това започва алкохол. След това голяма част от дамите се мъчат да си направят някаква съблазнителна снимка, на която да си удължат краката, да си изчистят кожата от пъпки, от дупки и такива неща. Пускат я в социалните мрежи и започват да чакат най-добрата оферта, която ще получат от мъжката аудитория. И когато нещо ги поблазни, те веднага се възползват, защото колкото и грозно и нише да е, една голяма част от красивите жени се блазнат да отидат в дадена дискотека, да стоят с неопределено сепаре и точно това им се дава, като пуснат дадена апетитна снимка. Но, въпреки всичко, това е лично моето мнение. Питах хората, които срещнах. Къде може да срещнете човек, който по един или друг начин да ви направи впечатление и да искате да имате за себе си? Чуйте какво казаха хората, които срещнах. Къде може да срещнете стойностен човек, който бихте искали за себе си? Навсякъде по света, няма значение къде е. Според мен няма точно определено място. Човек може да срещне партньора си навсякъде по света, когато му е писано да го срещне. Навсякъде по света бихме срещнали такъв човек, нали, зависи от нашите критерии. Навсякъде, сега в кризата, главно по парковете. О, тука на стадиона, някоя барче, не, шигам се. Библиотеките са затворени, така че къде намерим? Да запазя за себе си, трудно в днешно време, но дискотеки, тук на стадиона, мисля, че ще срещнем много стойностен човек. На стадиона, разбира се, когато тренира, за да видим фигурата. В йога залата и може би в някой бар. Следващото нещо, което ще коментираме, кои връзки и бракове оцеляват в последно време. Правим впечатление, че връзките, които по един или друг начин партньорите са зависими един от друг, оцеляват, има компромиси между тях и се запазват във времето. Какво значи това? Ами, когато единият човек работи и осигурява прехраната на семейството, а пък другия просто се грижи за дома и домакинската работа. И много трудно може да се разделят, защото единият няма финанси да продължи живота си и се съобразява с абсолютно всичко, което му предложи другия, защото
той е зависим от него. Зависим е от неговите финанси, за да живее. Другите двойки, които ми прави впечатление, издържат на почти всякакви неща, са тези, които делят един общ дом. Наистина е сложно, когато се разделиш с даден човек и няма къде да живееш, да започнеш живота си на ново място, с нови финанси и с всичко останало. Затова голяма част от тези хора правят компромиси, дори и партньора до тях да не е най-перфектния. Следващите, които мога да коментирам, че запазват връзката и семейството си, това са хората, които имат общи деца. Колкото и да не могат да се понасят в дадени дни, в дадени моменти, те заради децата правят компромиси и запазват отношенията си. Колкото и странно да е, мога да ви кажа и няколко примери за нещата, които ви казах. Мой колега, футболист, Благой Георгиев, имаше страхотна жена, деца, обаче по една или друга случайно срещна певицата Лиана в определен момент. Наистина много красива дама, която съблазнява. Остави жена си и децата и преживя един романс с тази красива певица. След определено време реши, че вече всичко е приключило и се върна при жена си. Затова ви казвам, когато един човек е зависим от другия, тази жена го прие отново, независимо изневярата и това, което се случи. Но нека да чуем и хората, които застанаха пред обектива на интересно, какво мислят по темата, кои връзки и кои бракове се запазват в последно време. Кои връзки и бракове оцеляват в последно време? Свободно мислещите хора. Може би тези, които са подкрепени с любовта в тези връзки. Без нея не би оцелял нищо. Тези, на които основата е пари. В днешно време са важни само парите. Истинските връзки, които са с много любов. А от тия с парите? Парите винаги са на първо място. Без глупости, моля. Ами смятам, че все още има такива, които оцеляват, но трябва хората да се разбират добре. Ако той е богат и тя е безработна, може да се задържат. Тези, които имат деца. Последната тема, която ще коментирам с вас, това е ценностната система на подрастващото поколение. Прави впечатление, че подрастващото поколение все повече се образова, все по-добри познания има в много насоки. Завършват, може би, 70% от тях университети, 30% от тях в чужбина, престижни. Но ценностната им система наистина не я одобрявам. Голяма част от тях харесват и подражават на хора, които не мога да кажа нищо хубаво за тях. А именно, хора, които се другират. Хора, които пият по цяла нощ, пушат и наистина по един или друг начин са извън закона с работата си или с нещата, с които се занимават. Обаче, идолите и кумирите на това поколение, което расте в момента, са такива. За съжаление, голяма част от момичетата харесват плеймейтките с красивите снимки на екзотични места в Инстаграм с много последователи или фолк певици или R&B. Голяма част от тези жени, които се харесват и които са идоли на подрастващото поколение, дори нямат нужното образование. Дори не са работили един ден в живота си. Просто са постигнали някакъв стандарт на живот благодарение на определени мъже, които са имали в живота си. Тези снимки от Малдивите, Доминиканската република, повярвайте ми, че не са направени от най-красивите партньори. Те се правят от едни дебелаци, които са доста възрастни и са готови на всичко за дадената жена. Водят ги на подобни места. Никога не присъства почти човека, с който е дадената инфлуенсърка на снимките, защото е срамно.
да се покаже с такъв човек. Да, нормално. Фолк гилдията отправя постоянно някакви послания с песните си. Голяма част от певиците, текстовете им гласят: ти ще умреш без мене, ще гориш в огън, аз съм най-красивата, никога няма да срещнеш подобно нещо. И това влиза в главите на подрастващото поколение и го приемат като чиста монета. Те израстват с това, което е смехотворно. Ти ли ме разби, ти ли ме уби, ти ли на парчета ме остави, който ще служи, много ти личи, повече от мене те боли. Света е пълен с готини хора и ако не е първата, ако не е първия, ще са всички останали. Така че няма незаменими хора и всички тези глупости и текстове, които са един или друг начин пропаганда, са леко тъпи. R&B гилдията пък постоянно треби за взимане на наркотици, за пиене, въртене на гуми на някакви стари трошки и подобни неща. И по един или друг начин младите момчета и момичета се опитват да им подражават. Дори развлечените дрехи, които носят, са по един или друг начин стимул на една голяма част от подрастващите, което е жалко. Хубаво е, когато наистина си успял, когато имаш фенове последователи, ти по един или друг начин да си пример за подражание с нещата, които правиш, защото те се копират от младото поколение, което ще ни наследи, което ще ръководи България. И ако може да прекопира всеки един от тях нещо хубаво, което да е от полза, би било добре. Така че замислете се, дами и господа, певици, певци, инфлуенсери или всеки един от вас, който е харесван, следен и има фенове, какво ще дадете на младото поколение като пример. Но, както обикновено, след всяка една тема, която коментирам аз, нека да чуем какво мислят и хората за нея. Одобрявате ли ценностната система на поколението, което расте в момента? Ми, понеже и аз съм част от нея, да кажем да. Ами не особено. Ценностна система в днешно време е доста изкривено понятие, но като цяло се надявам, че нещата се подобрят. Ами, не бих казала, че абсолютно всички от нашето поколение притежават добра ценностна система. Одобрявам всичко красиво. Аз съм подрастващо поколение, ти си живее в това време и ми е супер. Не мога да ги разбера тези хора. Ами да, как? Те си имат всичко. Снимат се голи, показват абсолютно всичко на аудиторията в Инстаграм. Ето, това вече беше страшно. Много трудно, много трудно. Подрастващо поколение не знам как ще изкара и до 30 даже. Те са направо пропаднали, морално пропаднали. Ами да, одобрявам. Хората излизат, ходят по дискотеки, пият, другират се. Това беше всичко от мен, Славчо Тошев, и предаването интересно за тази седмица. Надявам се от това, което сте чули, нещо да ви бъде полезно за живота и да вземете за себе си. Очаквайте ни следващата седмица, четвъртък вечер, 22 часа по телевизия Евроком и повторение събота вечер, 22 часа. Довиждане и до нови срещи!